Ние сме фирма Bullfruct, имаме успешен бизнес в хранително-вкусовата промишленост и по-точно в замразяването на нежни плодове, като малини, касис, диворастящи и ягоди. Доброто качество, което постигнахме през последните години, благодарение на съвместната работа с Макдоналдс, ни позволи през последните 15 години 100% от нашата продукция да я продаваме на европейския пазар. Работиме с държави Англия, скандинавските държави, Белгия, Франция, Германия и други. През последните години конкуренцията в нашия сектор също е жестока. Много държави от Латинска Америка в лицето на Чили, много държави от Северна Африка, както и Китай, се намесиха в този сектор и конкуренцията стана жестока. Ето това наложи да помислиме по какъв начин да променим дообработката на нашите плодове, за да бъдем конкурентоспособни на пазара. След като България влезе в Европейския съюз и ни бяха предоставени възможности да използваме европейските фондове за инвестиране в преработката на замразени плодове и зеленчуци, ние се обърнахме към специализирана международна фирма за предоставянето на тези машини. Искахме тези машини да отговарят на нашите изисквания, да имат висока производителност, високо качество на производството, да бъдат с по-занижени разходи при самата обработка, да имат високи хигиенни изисквания, които да отговарят на международните стандарти за безопасност на храните. Ето това ни наложи да сключим договор с Държавен фонд земеделие и да закупим такава машина. Смело мога да кажа, че с закупуването на този фризер, това е една нова иновативна технология не само за Европа, но и за целия Европейски съюз. Единствено тук всеки плод по-отделно се замразява. Именно функцията и така е направена тази машина, че при самото замразяване всеки плод излиза сам за себе си. Това, което не може да се постигне по традиционното стационарно замразяване. Там нещата се замразяват в щайги, в по-продължително време, за 4 или за 5 часа на тон и половина, докато това същото количество през самата машина става за 1 час, час и 20 минути при много по-високо качество, при много по-висока производителност, при много по-ниски разходи, при много по-голяма хигиена и чистота на производството на самия продукт. При нас производителността се увеличи с около 50% и само за последните 3-4 месеца ние имаме с над 1 милион увеличение на общата промишлена продукция. Този иновационен проект има както социален, така и икономически ефект, както за фирмата, така и за региона. Ние повишихме с 50% нашата производителност, открихме нови работни места, 15 само за 6 месеца. За общината той също има социален ефект. Над 100 производители имаме директни договори, които са обвързани с нашия хладилник. Но индиректно са включени над 1000 човека, които при обработката и при брането на малините са включени в прибирането на тази толкова нежна продукция. Смятаме, че по този начин ние помагаме на общината, помагаме на хората и по този начин даваме обществена заетост за всички в региона. Смятаме, че това е един прекрасен проект, който ще продължава да има положителен ефект върху нашия регион.